7. Аз съм Светли Петли 1, 2, 3. Аз съм Ники 147. Аз съм Светли Петли 1, 2, 3. Вече го казвам. И ти. Сега ще играем Drive Ahead. Отново. Не отново. Този клип го изтрихва, защото беше много дълъг. Ще играем на класическата. Ти ще си избираш ли кола? Да. И аз. Писта? Ето, избрах си. Я ви сега ще избера една яка писта. Да, не сме играли. Напротив. Това е гробището. Пусти, Няма. Кофти. Айде мистериозно. Аз съм с мистериозни коли. Аз съм само с хълър. Води. Чао. Ти къде? И аз умрях. Натисна грешното. Много ти ще играе да праси. Еднакви! И аз победих! Мисля, ще биеш. О, е! О, мен. Аз си измъкнах на тавана. Пак еднакви. Така се прави, брат. Браво сте. Сега ще те смажа. Ти ще кажеш. Да, Аз тебе те смазват. Почти. тракторче. Бам. Победихте. Чакай. Един път на това, един път на Солкър. Чакай. Уау. Ти един път, аз един път. Каска, тиши. Гати коли. Мотоциклет. Ще бъде с мотоциклета да го видя. Само за да го бъде. Къде ще вземем? Ще бъде с мотоциклет. Дето е. Ето го. Дай да ти го намери, искаш ли? Давай следващото. Ето го. Мотобайк. Мотобайк срещу мотобайк. О, мощни са. Гати якото. Как се разбих? Успях! Как да стана? О, много са мощни, бе. Ох. О, ти беше назад да говоря. О, превъртях се. О, с губа в глава. Задна глава прави това. Тингарингарингарингаган. Ето така. Не знае. Гангарингарингагагаган. Стига, бе! И пак те ударих по главата, нищо, че вече умря. Бам! Победихте с 5-2. Сега е Сокър. Не, Сокър! последна игра с мотоциклетите. Добре, давай. Уу! Ай, уин! Защото са забавни. Маги, не прави така. Ох. Я не ме копирай, бей. Не можеш да пееш. И ти. Ти ще кажеш. Да, ще кажа. Как? О, превъртях се. И то 2 пъти. Аз се превъртях по земята и се забих в гума. Ти ще биеш. Това път те размазах с предната гума. Да, yes. Ти ще кажеш yes. О, равенство! Без глави се разбихме. Видя ли така е равенство? Бам! Така се печели с стил във въздуха. О, това ми е любимо.
Бам! Нарочно го Браво! направих. Защото е по-сигурно. Победи. 5-3. Още не. Ще не можеш. Давай. Сочер. Сочер. 2-1. Да, само в мечтите ти ще не искаш да те победна. Не. Тър. О, no. Аз съм с тази. Аз съм с обувка. Изчезвай, бе. И ти. Сега ще си вкараш. Искаш. Да, ще кажа. Ето само се вкара. Ти ми вкара вече. Не, още не съм. И аз излетях. Бам! О, up to go. С петичка преди това. О, благодаря, че ме закара там. Обречих ти. Ама си вкара гол! Бла-бла-бла. 1-1. 1-on-1. Някъде. О, Бразиле. Не, ти влиташ. Стига де. Що топката ме мрази? Баунга. Давай, вкарай си. Успях да я бакса. Аз па се въртя в кръг. Yes. Аз вече отдавна съм умряла. Имам хиксче. О, 2-2. Я изчезвай. Бихте! Браво, един път ме би. Ох, леле, чакай. Резултата на Сокър победи е 2-1 за мен. Кога бе? Дали съм те победи, дали те бих? По-скоро сме равни. Браво, това беше добро. Ето това е още по-добро. Аз излетях във въздуха, не е честно. Мене ме няма. Нарочно го направих. Да, нарочно. Не виждам от пръста ти. Супер. Аз къде съм? Във вратата си къде? О, победихте отново. Магия. Някой влезна при нас в нашето убежище. Теренче. Ново. Не е ново. Аз не съм играл на него. Чакай, коя е моята врата? Червената естествено. Тази, в която ти вкара в момента, беше твоята. Преди малко. Разбихме се. Аре, вкарах се, бе. Ти ще кажеш. Да, ще кажа. О, виждаш ли как се прави? Така се прави. Не така. Ами е и така. Ти си от другата страна, братко. Ще си вкараш. Чакайте, ще изпусна телефона от втория етаж. Как от втория, бе? И минали сме на втория. Не, на третия етаж. Абе! Мястото, на което се намираме, е на втория. Да, на моето легло. Това е два. Ти защитаваш да не ми вкараш. Ти ще кажеш. Айде, Въздух ми пречи. Гол! Браво. Та сарена е гадна. И Не. трудна. Готина. Аз играя с един пръст. Ба. Аз се въртя като муха без глава, път ти ми вкарваш. Аз сякаш не се... По-скоро се опитваш да ми вкараш. Гол! Бау! Бихте!
Ей, изиграхме На тия 3. места и да. И сега ще ни стане само едно. Имам само 6 коли от цели 109. Вече са 7. Тара-тара-тара-тара. 7. 4 пистили. Аз ще мина някоя мисия. Поне ще се пробвам. Най-наобирате на мисия. Win a game. Аз съм канала. Не, това ли си? Да, ето това. Спомняш ли сега това, дето напред и назад, напред и назад? Да, къде правиш ега ти. напред, не назад, напред, назад, напред. Аз съм. Не. Аз съм. Сега, де. Ти си с една голяма срещу много малки и една малка да победи. О, тая вече ще я разбиеш. Какво трябваше да направиш? Да убия 10. Мокни! Имаш 5. Убити. Аз съм. Биг Били. Биг Били. Ти поиграй малко. Аре, фрезачката. Ох. Така, аре, фрезачката. Айде, фрезачката. Ей, аз правих така като тебе. Айде напред, айде назад. Само ти. О, планка. Ти си бил на по-лесен терен. На мене си ми си пада с рампа. О, той фан се уби. Е такъв един с мини карче. Ами да, всички са с мини карти. Аз съм. Чакай малко де. Имаме по 2 опита. Добре. На грешния бутон. А така. Аре, фрезачката. Айде ти На фрезачката. тебе ти спадна по-лесно. Айде ти фрезачката. Да. Гати, защо се на мене ми се пада рампа, бе? Защото не си на късмет. Айде фрезачката. Той само ти на фрезачката. Той път ми отиде с гумата. Айде ти фрезачката. Дай, кой е много яка. Това бега от тебе. Бам. Дръж. 6. 10. Така отива и там. Там ти е мястото в резачката. 8. Още 2. 9. Това трябва да го победиш. Представиш ли сега да умра? Да, е така. Не! Yes. Няма да умра! О, минах я! Со парички. Ти имаш минус парички. Имам 70. Survive 15 секунди. Трябва да оцеля 15 секунди. С малки коли. О, летящи коли. Чакай още малко. Още сега. Да бе, да, динозавър. Да, и аз съм. Оф, за сега клипа приключва. Да, е. Ти само игра. Бай. Бай. До следващия път. Само да се отрепа този подарък. Стига бе. О, отрепа се. Интерес ми е дали ще мина. О, минах я! До следващия път. Чао.